С рандом гранати да те Не убия. мога Също с рандом гранати да те убия. Ти не ме убиваш, ти ме Приятелят, нараняваш само. Аз брат. Ти не ме убиваш, ти ме нараняваш само. Аз добре, че някой ги избягвам. Ау! Клас. Значи, Металин някой може да го знае. Тебе изчезна ми танка. Една се връща. Тебе изчезна ми Ще танка. пърдиме. Една се връща. Ау, пътят ще се пеха деце. Ау, и пътят всъщност ще се може да пеха слушате деце. как те се обиждат Педерас. и Извинявай, такива връща се. глупости. Извинявай, ще връщам. Ама, ти дори не ми казваш за играта и аз как учиш. Кой пръдна, бе? Сашо, Сашо? слушай, Не съм аз. Не съм аз. Сигурен Ще си. дойде от тебе. Не съм аз. Мислех, че дойде от тебе. Сигурен си. това почти ще да оцели. Ма това почти ще да те оцели. Ти правиш така, Сашо. Ти правиш така, Сашо. Валю! Валю е в разговора. Валю! Ей, той. Не е той. Май. Не е той. Радко я значи. Радко я значи. Дейва. Професионално приземяване. Дейва. О, мага. Професионално приземяване. О, мага. Къде си, бе? Добре, това звучи като Валю някъде. Добре, това звучи като Валю Сега някъде. изчакай. Сега ще кажа кой, изчакай. Радко е малко. Радко. Радко е малко. А, Радко. Дейва ще се разбие. Дейба ще се разбия. Добре, Радко, разбрахме, че мога да правиш звуци с пред. Добре, Радко, разбрахме, че мога да правиш звуци с предня. Предния с Звуци с предня. Предня с уста. Браво. Браво! Култура. Но, Но... до кога ще се въртим така? Който не До кога ще се може въртим? да го види ето тук. Обаче аз ще го блърна. Защото съм готин. Ау. И си много добър в летенето. И си много добър в... Летенето, бе. Леко е. Бейба! Бейба! Да. Сега ще звъня на този човек, който не го знам кафе. Някакъв Бранчо. Как не го е срам да ми затвори? Как не го е срам? Реклами, мамавки. Мама ви, аз на вас. Е на това пич звъни. Какъв тъп пич е, дори не никой. Имам пичове, които не познавам в Skype. Това е яко. Сега ще трогаме Марио. Добре, защо никой не ми дига? Бати копелецата, бати. Що няма да седиш? Защото ме е страх от тебе. Лъжец, мръсен. Да ни моля да разкараш Радко от разговора, че ме дразни. Тупа ти като стана паста флага. Между другото от 3 минути, че не, да ви кажа.
От 5 минути ви записвам как ви тровам. И така че може да кажете хай на YouTube. Семено. Ти си гей. Ти си ги. Си... Не. майка ти Имам ли вчера... права над разговора? Дени, майка ти вчера говореше друго. Лате, не се прави неинтересен. Моля те, Дени, особено имам ли не... права над разговора? Да. Нямаш. Не, аз ще го изгоня, лате. Аре, измени го. Сега ще го изгоня, лате. Аре, бе. Съжалявам. Хаштаг да саднеш. Мани го, че ме дразни. Аре, по-бързо, че... Добре, не ме убивай. Няма те убивам, аз съм си минимизирал играта да видя дали ще наистина ще помогнеш. Ама го махни от дискусията, не му затваря. О, мага, видям ли с гайба, бе! Чао, бе! Това беше тролърския клип, чао!